Предлагам да започнем. Уважаема госпожо Пенчева, колеги общински съветници, налага се инцидентно да свикаме тази извънредна сесия. На основание член 23, алинея 4, точка 1 от ЗМСМ, свиквам 60-то извънредно заседание на общински съвет град Вълчедол. При дневен ред от една записка от Пепа Пенчева, временно изпълняваща длъжността на община Вълчедол, съгласно решение № 1141 от 31.02.2023 година относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчедол за 2023 година. Имаме кворум, можем да вземем решение, който е съгласен с така направения дневен ред, моля да гласуваме. Против? Въздържали се няма. За протокол ще предлагам Наталия Христова, който е съгласен, тя да е протоколчик, пак да гласувам. Понеже председател на бюджетната комисия отсъства Даниела Маркова, госпожа Глушена Кифова ще докладва. Като член на бюджетната комисия. Уважаема госпожа Пенчева, уважаеми председател, уважаеми колеги общински съветници, служители на общинската администрация и гости. Докладната е относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчедол за 2023 година. След направен преглед и анализ на инвестиционната програма за 2023 година, се налага да бъде направена актуализация, състояща се в премахване, промяна и създаване на нови обекти, финансирани от централния бюджет. Предлагам. На основание член 21, алинея 1, точка 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 27, алинея 4, алинея 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и разпоредбите на Закона за държавния бюджет на Република България за 2023 година, да дадем съгласие. Първо, инвестиционната програма на община Вълчедол за 2023 година да бъде актуализирана и допълнена. В обекти, финансирани от централния бюджет, изграждане на спортна площадка в село Есеница, община Вълчедол, било е 90 000 лева, става 60 042 лева. Основен ремонт на детската градина Здравец, град Вълчедол, било е 100 000 лева, сега ще стане 0. Основен ремонт на пенсионерски клуб на Ходяси в село Христак, община Вълчедол, било е 13 142 лева, става 0. Тези пари се прехвърлят за основен ремонт на обект подобряване на инфраструктура на община Вълчедол, основен ремонт и реконструкция на средно училище Васил Левски, град Вълчедол, било е 70 000 лева, става 178 100 лева. Закупуване на оборудване и обзавеждане по проект подобряване на инфраструктура на община Вълчедол, основен ремонт и реконструкция на средно училище Васил Левски, Вълчедол, не е имало никакви финанси, определени, сега става 35 000 лева. Или било е 273 142 лева, сега пак се остава тази сума, но се взимат дни обекти и се прехвърлят към средно училище Васил Левски. Може ли Йокова да внесеш малко? Да, да. Причината. Да. При което средствата, които сме поискали по окончателното плащане, част от тях те ги утвърждават, а другата част от тях остават за сметка на общинския бюджет и трябва да бъдат разплатени все пак към изпълнителите. По тяхно писмо. Срока е много бърз, след преднес, ако трябва да инициираме, ние ще направим всичко възможно, за да отложим плащането с известно време, говорим в момента с тях, за да можем да използваме част от инвестиционните средства, имаме свободни по такива инвестиционната политика, за да не се
налага собствени средства на общината да могат да бъдат прехвърлени за това. Благодаря на разговорите, които проведахме с новия кмет, с стария кмет и всички, които присъстваха, говоря и изпълнителите и нататък, за да можем да направим това плащане. Това налага всичко. И към момента трябва да инициалирам едни бюджетни, инициалираме от страна на общината едни бюджетни нареждания, които са в размер на около, в момента само 288,90, които ще бъдат финансирани от фонд земеделие и другите, които остават около 212,000, трябва да се разплатят с сметка на общинския бюджет, което ще се получи след като прехвърлим тези средства. Говорим за семере, оборудването, завеждането, това са неща, които са получени по проекта, закупени и доставени по проекта в стола на училището. Те са 34 нещо, ние прехвърляме 35 000 за и авторски надзор и строителен надзор, което следва за семере. Това е това. Така, аз искам да попитам. Когато проектът е бил изготвен, как са ли били включени тези семерета, за които говорите? И чия е вината да се получи тази голяма разлика? Аз няма как да кажа, че е вината. Извинявайте, но тук има възложители, има си надзори, има си авторски надзор, които поетапно приемат обекта в изпълнението на семерето. Не е счетоводителя. Счетоводителя приема фактурите при окончателното плащане и трябва да разплати. Това е ясно. Но мен друго ме интересува. Има ли санкции от недобре свършена работа с МР, заради която сега се увеличава стоеността на обекта? Двойно. Има неверифициране, не така и хората. Неверифициране. Има неверифицирани, които са от страна на неверифицирани страна на ДФЗ. Говорим за средства през три проверки, които е минало, и тези три проверки са на представители на ДФЗ, които вече оттам нататък дават указания какво не приемат като дейност изпълнение и кое приемат. Имаше неща, които са това, което знам, доколкото знам, и имат квадратури и мерки, които са изпълнени в по-големи количества, отколкото е по-предварително, но тях не ги вълнува това. Интересува ги това, което са намерили като примерно по-малка площ или квадратура или така нататък. Може да ви кажете техника, не аз. Извинявам се, много ще се намесвам. Съгласна съм. Само да подчертая, че трябваше кой... Добър съветник. Значи не може да нещо от проекта на семерето да се прави за 300 000 и при момент да става 500 000. Кой е виновен? Аз може да съм водил разговор, но този разговор е частен. Да дойде тук, който отговаря за проекта, който отговаря за учителното, който отговаря за регистрирането на средства. За да може той да даде логическо обяснение защо се е случило това да се разпределят пари от сметка в сметка при недостиг на средства. Така, само аз това исках да знам. Значи, по време на редовни заседания на сесията, аз няколко пъти питах кой от общината отговаря за изпълнението на проектите и на читалището, културния дом и на училището. Кой служител е натоварен да отговаря и да следи дейността? Отговори ми се, че няма такъв служител. Значи, ние сега имаме санкция за това, че някой си е превишил правата и не е изпълнил както трябва семеретата. И се налага ние да доплащаме общината още 200 000 лева. Това е просто е много нередно. Госпожа Великова през цялото време ми отговаряше, няма такъв човек, няма човек, който да отговаря от общината, а разбрах, че нейният син е отговарял за това. Вярно ли? Казайте, някой знае сигурно. Вярно ли, че някой отговаря?
кой може да разполага, а другия вариант от актовете 19, доколкото сме запознати, това, което има през ръцете ми, приема или кмета на общината като възложител. Или има заповед някой да изпълнява, да приема обектите от името на кмета, единия вариант, другия вариант е акт 19. И всичките актове преди това, ако няма такъв служител, говоря в инфраструктурните проекти въобще като цяло, подписвам самият кмет. Това е. Другото нещо, което е. Има една комисия на общинска, която е приела обекта. След това минава фонда и той констатира, че определени дейности не са извършени по правилен ред. Кой е служителя, който е приел обекта без забележка? Коя е комисията? Председател на общинския съвет трябва да знае. И къде, как ви, къде работите? Как никой не знае нищо? Значи, че даваме ини пари и не знаем за какво ще ги даваме, кой го е направил това нещо, откъде на къде в последния момент, че ги прехвърляме ините пари за други някой да си да обере пасата. 230 хиляди, те не са 2300. Не ги дадем какво става. В противен случай, тези пари до днес не бъдат ли приведени към фонда, общината ще има задължение в размер на 1 200 000. Да. Защото целият проект ще падне. Освен 971 000, която е стойността на проекта, ще има и лихва. Затова го правим по този начин. Аз мога ли, извинявам се, че прекъсвам. Обаче, когато правим окончателно плащане на фонд земеделие, в момента окончателното плащане към момента е за около 800 и нещо хиляди лева. Говоря като цяло. Вътре са включени СМР, надзора, строителния, авторския надзор, завеждането, оборудването и така нататък. Това, което искат в момента да инициирам от тяхна страна, няма да остане тази сума като сметка за сметка на общината. Те искат да имат платежни нареждания, които трябва да искаме инициирани от тях за 230 000 без ДДС, защото ДДС-то го пускат до 10 дена след това, трябва да се преведе към изпълнителите по същия начин, става общо 288, говоря с ДДС. Разликата трябва да поеме общинския бюджет. След утвърждаването на средства, те верифицират средства и възстановяват това, което смисъл, не верифицираните няма са 200 000, те са около 100. Да, знам 99 хиляди са. Да. Не е 200 хиляди. Тотно ще останам за сметка на бюджета. Защото в момента ми няма. Реално ние трябва да ги разплатиме, за да покажем платежните нареждания с банковото извлечение, всичко, което иска фонда като изисквания. Защото не го ли представя общината, това е изискването на инфраструктурните обекти от ДТЗ-то. Не като другите социални проекти, те са малко по-различни. Няма екип за управление. Тук няма изисквания за екип на управление по проекти. Право си, няма екип за управление. Има един консултант, който ми се госпожа Пенчел се срещна с него, който той мисля, че хвата бе си няма белия бърт. Да, ама е взимал 20 хиляди за консултант. Ти не знаеш колко са може. Може и повече да са били. Не, 20 хиляди е стоимостта, която е цел без ДДС. Значи аз питах по време на сесията и за двата проекта. И за културния дом и за училището. На страница на общината не беше публикуван ЕСУН. Да видим какви дейности включват, какви СМР-та и дейности по СМР са включени. Въобще не беше публикувано. Искахме да ги видим, така и не ги показаха. И сега как да вярваме ние, че това, което е било заложено, де-факто е изпълнено както трябва. Като водих съветници, колеги, помните, като ви водих в училище да видите какво чудо са направили. Продължават тези нередности, това са много пари. Някой трябва да носи отговорност. Лицето, което е приело обекта и лицето, което е отговаряло за проекта, са налични в момента тук и са свободно, поканите ги да дадат обяснение. Защо тези средства 99 000 не са верифицирани? Защото след като общината минава комисия за приемане на обекта, констатира, че всичко е изпълнено както е проекта. Но след това, като минава фонда, констатира, че определени дейности са извършени в пълен размер. Пълен обем по-точно. Извикайте го този човек, как никой не го знае кой е. Кой прие обекта?
Нали някой трябва да го е приел? Не го е приел, защото не е питаш. Кой? Добре, някой друг трябва да знае. Не, не, който отговаря за проекта, той знае сега. Кой отговаря за проекта? Ими, не знам. Никой не знае. Кой отговаря за проекта? Нали има подписи, нали има работа? Значи, единия вариант е, нали, трябва да ги гласувате 100 000, защото в противен случай днеска е крайния срок. Знам, нали? Знам, ако искате, применете си към гласуването за 100 000, но ако искате обяснение. Да не спираме гласуването, поискайте да снимете. Защото те могат да се платят сега, колкото после общината да има да дава... Още. Да, точно това. Не е да, сега, ако няма да знаете, това изхожда от мен. Да, знаете. Тази сесия изхожда от мен, защото е незаконосъобразно временно изпълняващия или главният счетоводител самостоятелно да се разпределят пари от средства от сметки в сметки, като безлихвени заеми или от определени инвестиционни политики, които са били. Понятно, тези обекти, които падат или са намалени, ще бъдат ли заложени в моята капитала? Инвестиционни обекти? Да. Детската градина, по предложихме предварително като движение, защото ни трябваше някакви допълнителни средства за стартирането на СМР-то. Но се оказа в последствие, че няма да бъде да се случи през тази финансова година и ще се наложи да го направим през до година. Така че ще го имаш предвид тогава. Сега в момента за свободни няма смисъл. А реално ние трябва да ги освоим тези средства, които възможно освоим ги, идват по нашите сметки и трябва да ги освоим за обекти до края на годината. Ако не, остават за държавния бюджет и се възстановяват място. Цяло изисквания много. Примените си към гласуване по отношение на средствата, какво се чуе? И за мен лично е по-правилно така. За да може по-бързо да се случат нещата, госпожа Пенчева да разпише, за да може да се прехвърлят парите от сметка в сметка, госпожа Егорова да вземе да ги нареди, защото днес е сича крайна. Да, ще е крайна срок. И ви да се влезете по-спокойно в това вече. Сега, кой ще писа, кой ще излезе друго нещо? Въпрос е общината за няма задължение. Сега вие подсъства тогава при най-тъм, който не гласува. Госпожа Тотова. За. Госпожа Маркова. За. Госпожа Точева. За. Дилова. За. Тодоров съм за. Госпожа Тонева. За. Господин Марков. За. Госпожа Алиева. За. Господин Хасанов. За. Господин Петров отсъства. Госпожа Михайлова. За. Господин Трифонов. За. Против. Въздържали се няма. 10. Това приключихме. Четвърта ние имаме.